Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли отново в студио Нитон с мен Николай Тончев. Казвам добре дошъл на Вълко Чубанов. Добре заварили. Много ти благодаря, че си съгласи да бъдеш мой гост. Почнахме с уникален интересен разговор в началото, предварително. А, ти си радиестезист. Би ли ни споделил какво е това радиестезията за нашите зрители? По принцип, радистезията е наука. И то е една от най-сирезните науки. И практическата полза от нея с едно изречение е това, че тя може да замени поне е, които са не били отнети. Тоест, усещането на всички останали екстезии в Вселената, които ние сега не може да да възприемаме, защото нашите пет сетива, които са ни оставени, са изключително несъвършени и работят в един диапазон, който не е повече от една 8 от процента във всичко, което се излъчва във Вселената. Една, една 8000% от процента, да. От процента ние да, улавяме. Да, ние улавяме като и с тези. Не, да 5 сетива още. Ама 5 сетива, ама те са, вижте сега. Най-важното сетиво е слуха в човека. Не знам дали знаете. Слуха е най-важно. Там влизат най-много въздействия. Се оказва, че е слуха. И какво чувате вие? От 80 Hz, може да се направите текстови макачени в интернет много такива. И дочувате до, айде, до 16 000 Hz, ще чуете. Кучетата чуват 22-24 000 Hz. дилфинти, които ти чуват още нагоре. Бозайниците, които живеят земята, чуват един. 2 херца, 3 херца. Това е един, един такъв нищожно малък процент от това, което се излъчва в Вселената. Да вземем зрението. Нашето зрение. Нашето зрение възприема всичко, само че програмата, която ни е заложена в нашия компютър, наречена мозък, който всъщност е един мускул само, според официалната медицина, и то е така, е направено да възприема само един ограничен спектър от видимата светлина. От колко нано, колко нано. А от червено, така. Ние не виждаме инфрачервено, не виждаме утравиолетово, не виждаме рентгеновите очи. А освен тях, надолу и нагоре има още толкова много, че просто си нямате на идея. И на тактилността, усещането. Всичко при нас е в много малък и ограничен диапазон. Това е направено, нарочно е направено за да може и се дължи на матрицата, която ни е наложена. И тук сега да разберем защо това е така и защо сега сме в това състояние, в това положение човечеството и защо се води една така жестока война срещу нас хората, трябва да се върнем много назад в праисторията. Първо, трябва да знаем, че ние не сме първата цивилизация човешка на Земята. Преди нас е имало много цивилизации, които са били унищожавани до крак и е създавано на ново следващата. Например, това са атлантите, хиперборейците, Аминой. Ной. е идеалният пример в библейски. Цялата да, да. всичко е изчезнало. Останала е една двойка хора, мъж и жена и синовете му. Така. Това е чисто символично пак, но няма значение. И след създаването на човешкото същество, нека да го творецът, след като ние сме били сътворени, но тук трябва да отворя една скоба, че физически ни не е създал твореца. 99 и 99 на 100 от хората, когато ги запитам как си представят и Бог, и те са парализират и унимяват. И богослови, и такива. Никой не може да ви отговори на този въпрос. Нито един човек не може, неговото съзнание не може да осъзнае какво представлява Бог. Опитайте се да видите. Това е сега да си представите размера на Вселената. Да. А в тях може да е в един атом цялата Вселена. Така, това е защото хората обръщат малко внимание на тези наречените херметически принципи. А първият закон на Вселената е много важен. Той гласи, че Вселената е ментална. Така, първият холограма, да. Много е... От тук вече почваме да си обясняваме нещата. Когато е създаден първия първият експеримент, наречен човек, ние сме създадени от твореца с много любов и сме създадени с цел да, да генерираме енергия, която непрекъснато изпращаме към Твореца. Това е нашата цел. Сме, значит, всяко едно човешко същество биологично, непрекъснато произвежда енергия с много голям диапазон. Всяка една клетка, всяка една клетка излъчва от 10 до 100 а, фотона на секунда. А нашето сърце, което е най-важният орган и което е един страхотен генератор, може да излъчва до 100 000 и когато се занимават с определени практики при някои хора, до 1 милион фотона в секунда. Това е, това едно, че един прожектор насочват като вас. Защо ние ни го виждаме? Именно поради тая причина, че в нашия софтуер, тук в трите зони на зрението, не е заложено до възможността този е. сигнал да се трансформира от хиазмата и ние да може да го видим това нещо. Това нещо го виждат единици. Например, това се вижда при те наречените светци, когато полето на мозъка, на мозъчното поле, достигне една определена височина на триптени, на вибрация, и те го виждат, тая облак от жълта енергия, я виждат и го рисуват като лимб. Разбирате, всичко да. е абсолютно ясно. И когато се насъздали, първоначално с цел да може супер, хиперкомпютъра, хиперкомпютъра, това са сега вече мое виждане, може да не съм прав, може пък и да съм прав, никой не знае. Значи това, което ние наричаме Бог, може да се го представим като един хиперкомпютър, който работи, работи дори не с битови, не с кубити, а с нещо много повече от кубити. Така. И ако трябва да се го представим, представете си една сфера от енергия, която от непрекъснато от тази сфера, Излизат малки части от тази енергия и отиват в живите същества, наречени хора или други същества в Вселената. Вселявайки се в това физическо тяло, което е собственост на душата, и ние непрекъснато произвеждаме и на енергия, като онази част, която наричаме душевна енергия, тя е с най-висока вибрация, отива и се връща при първоисточника и го подхранват. Знаете, че един хиперкомпютър изисква много енергия за да работи. И така, ако да речем 60% от това нещо, което наричаме Бог, е концентриран на едно место като един свърхкомпютър, то останали 40% са пръснати в Вселената на различни планети, в различни галактики, за да могат да произвеждат непрекъснато, докато са в живо тяло тази биологична енергия и душевната енергия да се връща обратно при първоисточника, при този компютър. А самият самата субстанция, която ни наричаме Вселенски разум, тя не е материална, тя е енергоинформационна и се намира в седмо измерение. В седмо измерение се намира, а ако трябва да си представим къде в трето измерение се намира, всички си спомнят у нези кадри на Града на Бога, които публикуваха от да. телескопа Хава. Да, да. значи, близо до Централното Слънце, в средата на всички галактики, има една, една Такава структура, която е много особена по... като визия, която при по-близко разглеждане се виждат някакви улици и къщи, което е нещо пак невъзприемаемо за нашият мозък. Именно там, в третото измерение, значи в третото измерение, на, на, на това нещо, дето му викат града на Бога, се намира и този хиперкомпютър. Само, че той е там, но е в седмо измерение. Разбирате ли? Той не е в материалното трето измерение. Той е в седмо измерение, но на това место в трето измерение. И там се намират и всички души на починалите. Там е една като разпределителна база. И тези от тях, които са готови вече и са достигнали една по-висока вибрация и са пораснали на обем, което е целта на нашото идване, значи всяка една душа идва с определен... И това е един минимум от енергия. И в процеса на този живот, в който живеем на Земята, тя се увеличава своя обем, променя си цвета, променя си вибрацията и когато човек почини, прави след около 2000 замервания, между 17 и 30 и няколко грама олеква. Гравитационно олеква тялото не. Това е тежестта гравитационното привличане на тази енергия, която ние наричаме душа. И тогава вече, когато тя достигне на един резац, минимум, така да го нарека, тя преминава през едно нещо, което се нарича големия преход. Това е между седмо и а, осмо измерение. Много е труден въпрос с измеренията. Хората, дори като гледат филма, има направен филм, триизмерен, измерен, още на четвърто измерение и почват да учтим да гледат настрани. Защото, защото ние не можем да го възприемем логически това нещо. А а, да. То не може да се възприеме логически. Как може да възприемете логически, че може да виждате една тригонометрична фигура едновременно от 6 ракурса? И тогава вече става и една нещо, което е. Нашия мозък отказва да го приеме. Да. Да, когато ние сме създадени от Твореца, на нас ние сме създадени на базата на една те наречена Божествена матрица. Божествената матрица на нашето съществуване, на нашия физически живот. И затова първите хора са живели много години, не са боледували, не са страдали, тъй като в тази Божествена матрица влиза на системата за самолечение, самовъзстановяване, регенерация, телепатия и други работи. Но в последствие, тук вече ми се губи като информация какво се е случило, третото измерение преминава под командването на тъмната страна. Цялото трето измерение в Вселената. Така. И на нашата хубава планета Земя, а тук в пълна сила преминава. И от тогава тази божествена матрица е коригирана и на нас не е натресена сложна тази матрица, върху, с която ние сега сме обременени и живеем този живот тук на Земята. Какво включва тази матрица? Тя включва първо болести. Включва а, такива негативни емоции, включва войни, включва насилие, включва садизъм. Само и само, защото тази енергия, която произвеждат нашите души, би трябвало мигновено да отиде при Първотвореца и да го захрани. Но до април месец тази година, когато навлезахме астрономически в новата епоха, около Земята е имало екран, те го наричат тъмното отяло. някой не знам си какво, което ни позволява на тази енергия на душата да се връща при Първоисточника, при Бог. От предполагам, че може би от всички други места в Вселената, Бог черпи енергия. Защото сега те не могат да спрат, примерно, на цивилизацията, която живее в Слънцето, тената енергия душевна не могат да я спрат. Тя е на много високо ниво. Но нашата тук, човешката на Земята, я е спират. И април месец този щит беше разрушен. И всъщност от тогава ние може спокойно тези хора, които имат неопределената вибрационна частота, да изпращат тази енергия към Твореца. Но, за да могат да се хранят с тази енергия, която не излъчва, нашите, нашата душа излъчва, те трябва да свалят нейната вибрационна частота. И зато и налагат тази матрица, и зато и при всички тези хилядолетия на Земята има войни, болести, престъпления, налагане са този потребителския момент и така нататък. И всъщност сега тук войната, която се води срещу човечеството, най-трудният момент е събуждане на човешкия род и покачване на вибрационната частота на всички хора. Според Девид Хокинс, който, знаете, е написал много интересна книга за нивата на човешкото съзнание, и до ден днешен 90% от човечеството е под критичния минимум от 200 точки, от 1000-то, Така. Като имат при предвид, че много голяма част от децата, които ги пращат, ги пращат именно за това да се покачи общата вибрация. И те идват, да речем, с 1000-1500, колкото два пъти Исус, колкото Буда. Така си идват децата. Обаче ниската вибрация на Земята ги мачка и те им поставят диагноза, а, примерно, Алцхайм, аутист и не знам си какво. Всъщност, те, те, с толкова ниската вибрация ги блокира тях и те не могат да се развиват тези деца. Една ще ги пращат, за да може общия фонд да се повиши и ние да направим този труден преход, тъй като хората са склонни към промени, много трудно могат да променят начина си на живот. А всъщност вибрацията, високата вибрация е много простичка. Променяш си начин на живот и почваш да се държиш като Бог, като си част от Бога, а не като някой животно, дето ни са поти. Какво значи да се държиш като Бог? Еми, ами... айде да го дадем един обиктовен пример от ти малко. Да, да, Стадна. така. Ами, един обиктовен пример, който е донесен, даден е като урок от учителя, от Петър Дънов, да. това са пите Думи, които са напитали на Пентаграма. Любов, мъдрост, истина, Добродетел, Правда. Като правда означава справедливост. А истината, всички знаем, какво е любов. Ето дори тези пет неща, ако спазвате, вие вече сте държите като Бог. Вие по принцип сте си Бог, защото всяка една частица, всеки един човек в него има частица от Бога. На моите ученици им обяснявам. Така викам, вижте какво ще ви го обясна по такъв начин. Представете си, че ви сте акционер в Бог и синове и дъщери. Да, имате някой една акция, някой 10 акции. Но независимо от всичко, всяка една акция е с право на глас. Тоест, вие може да творите, вие творите материалната действителност, че сте паралелни холограми, които създавате с вашите мисли. Само, че може да ги творите съзнателно, така че да промените света към по-добре и това става променяйки себе си. И всичко зависи от вас. Не се оглеждайте на страни. Защо сте беден, защо боледувате. Не търсете причината в обществото. В войната, в еди си, в онези с тюбитейките, в долара и така. Причините са в нас самите, защото ние не желаем да се променим. Не искаме. Повечето от хората отказват. Което е най-голямата пречка в този преход. Значи, ние трябва да събудим хората, хората трябва да се събудат и да разберат, че това, което ще се случи утре, дали ще свърши тази, този конфликт в Украина след 3 дена или след 30 или след 300, дали ще има земетресение на не. Видяхте ли в Пекин, какво имаше завчера? Видяте видяхте? Да. Между другото, нашите средства за масова дезинформация са бетон. Те нищо ни пущат. Нищо. Тук да, просто... Те имат опит А, сега е вече... Ами, например, има много сайтове, които са и на руски, и на български, и на други, където всеки ден публикуват това, което се случва по света, както политически, така и в природен план. Да. Преди три дена в Пекин, което знаете колко милиона е, там водата беше 3 метра, рейсови цистерници, целият град е наводнен, това е само Пекин, нагоре. Още ни дават какво става в Китай. Не съм го. Има там един голям завир, който ако се скъса и сигурно земята ще се сря. Mm. Рейсови, пожарни коли, да, така, една връз друга по улиците на Пекин. Влезте и напишете катаклизма и дня и се върнете два-три дни и ще видите какво става в Индия, какво става в Боливия, какво става в Швейцария. Имат една педа сняг в момента. При нас никой това не го публикува. Защото това е преко свързано с тези промени. По този начин земята, планетата се чисти и се изхвърля цялата тая информационна мръстоя, която е записана в, в кристалните структури, в лей мрежата на земята. Всички кристални структури на земята са свързани в една лей мрежа. И всичките наши емоции и чувства се записват и това се натрупва в един момент един критически минимум става и земята почва да се чисти. Как се чисти? Болният човек, като има вирусна инфекция, дига температура. Ние имаме жеги, пожари, или наводнения. И затова всички тези неща, които виждаме като природни катаклизми, са част от този преход и се дължат на това, че планетата, която е един жив организъм и ние сме преко свързани с нея, се изчиства в този момент, защото настъпват идват интересни събития. И пак казвам, всичко това, което се случва в момента и ще се, ще се случи, зависи именно от тук, от нашите компютърчета. Ти правят се едно. 8. И от... Цели беше. Първо. Не, първи беше не. едно. Едно ли беше, Добре. Едно беше, беше голяма радост. После се че било компот от праско праскови. <laughs> И така, няма значение. Та, големия проблем сега на човеците е да ни от тази матрица, която ни е наложена от тъмната страна. В това отношение бих могъл да кажа, гледайте те филмите с Кенорис Матрицата. Това са документални филми. По този начин те не предупреждават, за да не носят кармична отговорност за това, което правят с нас. Чакай, чакай. Да, това, се... това е предупреждение да. за да не носят кърмична да. отговорност. Да, има Вселенски закон. Историята с ковида под формата на книги и филми се появи в 78-ма година. Многократно на нас не беше казано, че ще има такава инфекция, вирусна, че ще умрат много хора, че ще, ще пират хората. И това ни се дава под формата на художествена литература. По този начин тъмната страна, която извършва това, ще своите работници в материалния свят тук на предупреждава, и тя ни носи отговорност кърмична, защото каза, да, съм им казал: те да вземат мерки, те знаят, че това не е вирус. Що отиваждата дупчат, като знае, че не е вирус. Отговор. ти имаш свободната воля. И тук опираме и до свободната воля. А, примерно, okay. тук пък давам един такъв хубав в, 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 в Грабо БГ на Вселената, ти намираш изгодна оферта в хотел Живот. В... Да. изгодна оферта да. а, а, за примерно 87 000 нощувки на планетата Земя. Много ефтино всички. Шведска маса, ултралукс, спа. и ти веднага взимаш тази оферта, слизаш в хотела, е, да те те посрещат на вратата, потупайки те по врата, като Бени Хилони, да, да. как го тупаш старица. и казват, заповядайте, добре дошли в нашия хотел живот, вие сте и така, ето взимат, а да, ще <постави> настаним и вкарвате и в ойето минават покрай една огромна шведска маса и викате, а, тека, да, изглежда, разбира се, може, закарват вънъгъл на масата и черен хляб, едната и бял хляб, едната и, и тук паничка с хляб. Ще ти ще са за шведите, няма да стигнат. Вие имате свободна воля, може да изберете дали черен хляб една филийка или бял хляб. Една филийка, защото не стига хляба в момента. Вие ви викате, ами това е другото, там не е Това е за шведите, аз това се казва шведска маса не е за вас. И ме ва закарват там до стоята на чистачката и настаняват. А истината е, че тази измама със свободната воля, която ни е налагана, че ние се движим по един коловоз, който може малко да мръднеш наляво, малко мръднеш Не е верно. Свободната воля означава, че тази шведска маса е твоя. Всичко на нея е лично твое и че ти си ги допуснал тези никадърници там да, да използват и те. Т.е. всичко това си го създал ти и ти принадлежи и може да правиш каквото искаш с него. Защото ти твориш живота. Ние сме творците на материалната вселена. Ние сме изразители на божествената воля. Много е сложно и много е заплетено по простата причина, че те наречения творец спи дълбок зимен сън и не иска да се промени, не иска да се откъсне от тази материална действителност, в която ние живеем. И затова се опитваме по-малко, по-малко да помагаме да ги будим, че и всички искат доказателства материални. Не му ли дадеш материално доказателство, но той не вярва. И чак като се случи нещо, дето в графата чудо влиза, и тогава казва, да, знаете, верно ли? И така, и трето, и така пето. Така е май. Така е май. И от време на време пишат на телефона разни такива екзалтирани съобщения, че днес, или е какво си, вие да знаете, че така, така, Браво, така. Бе. Да, прав бяхте, случи се, глаукомата ми я няма тук за 15 дена и кажа, аз нямам никаква вина за това, аз не съ, съм се занимавал с вас. Позвал е първо някакъв продукт и аз си казвам, има голям шанс да се оправям, аз никога не казвам Да, се оправя, защото зависи от човека. Да. Значи болестта се я носи човека, той се я създава и от него зависи да се я примахне. Ама тя няма, ходих на преглед или по вчера, тук ми пише по телефона една жена, с диабет хроничен и с много проблеми. Ходихте си, намерих, замерила се за хърта и правила си пълни клинични изследвания в една лаборатория. Слага си личната защита, нали, произвеждам такива разни работи. Това не е реклама. И след 3 дена отива в същата лаборатория с 15 единици за хърта надолу и тя казва, аз не вярвах с всички потрес. Но това се случва ежедневно. Но за да повярват, хората искат именно тези материални доказателства да се случат. Например, Его, това е гаф, дето на за бивш министър на културата, е, бивш депутат и е, бивш. Е, който си подаде оставката на мисли, че това е случайно. Те преводът да си знае работа. Постепенно, постепенно всички тези хорица, които до сега изливаха тази помира в нашата политика, по един си отидат по един или друг начин. Е, не във физическия смисъл на думата, но си отидат като лица от политическия живот. Защото в края на краищата те не са чак толкова виновни, като се замислим, тъй като те са представител на извадка на нашия народ. Всички тези там, 240 и другите, и, и, и тези 30 000 чиновника са от нас, от, от вашето семейство, от неговото, от моето. И това им държане е необяснимо. А после искат да се променят нещата или да вървим напред. Като той се фърля фаса от това, въпросното лице, което е много, така, че е много добър, който му да прати на някаква процедура, за да вземе някакви пари, знаеки, че ти ще загинеш. Ето, те са извадка от тази огромна маса, която ние наричаме целокупен български народ, за голямо съжаление. Споменахте матрицата. В филма матрицата? бил предупреждение. Да. Дайте пример за нещо, което в момента се случва, го пускат като филм, книга или не знам какво, и в момента е предупреждение за нещо, което ще се случи в бъдеще. Ами, отношение на това, има много начини за налагане на една матрица в нашото ДНК. Всъщност това е матрица върху нашото ДНК. Техническите средства, с които разполагат Психотронната война, която се води с нас, са много развити. Просто след Втората световна война, някъде още от 1946-1947 година, всичките големи държави, като Америка, Русия, Англия, Франция, Япония, Китай. Само да повторя. Срещу нас се води като човечето, Психотронна война. То се, ще ви кажа как се води. Води се зловеща война на, на животи на смърт. Не, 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 не да назамотят. Да на Води са война на живота и на смърт, целта е унищожение, на колкото се може, значи отивайки си, те искат да потопат всички заедно, да потънем заедно с тях защото те си отиват, по-малко, по-малко ги чистят. Все пак в Вселената има и положителни сили, които се грижат за на нас, които ни помагат, които ни допускат земята да бъде унищожена от ядрена война. Вие представете ли, създава се изкуствено една планета, която е един резерват на всички животински видови растителни, гдето ги има в цялата Вселена. Това е уникална планета. И в един момент, никой няма да позволи това нещо да бъде унищожено. Айде, човешката раса няколко пъти са унищожавали и се е възстановявали. Обаче тази планета е толкова ценна и е с толкова труд изградена, няма да разрешат да бъде унищожена. По никакъв начин. Многократно са фиксирани опити, които са натискали копчето да излети ракета и пускнява. Да, и да. се появяват нло та Да, гледал съм. Не сме обект на постоянно следени. Тези срещи зачистяват много някои го използват с една цел, други с друга цел, но като цяло не се помага. Като цяло не се помага. Има и такива, които не са съвсем дружелюбно настроени, като тези, например, които дадаха технологията за процесорите на американците, за компютрите, така, и за сметка на това пък са взели разрешение за правение на опити с а, човеци, толкова години вече с хора изчезват и така нататък. Има и такива, които се грижат за нас и ни помагат. Ами трябва да свикнем мисълта, че ние сме една детска градина. Абсолютно на детска е то първата група, дето се напикават в гащичките още. Почти. Еми, човек е много млад в вселенски мащаб. Ние сме нищожно млади просто. Как да ви обясна? Нищожно млади. Най-старите останки на човешка раса, на хуманоиди, например, не знам дали знаете, но са намерени в Козарника. Това е една пещера в северна България. Там 20 години купаха французи, руснаци, немци и други. Най-старите останки са на милиони половина години на хуманоиди, заедно с житото, с керамиката и с това. И представете ли си от тогава колко цивилизации са, са, появили, са изчезнали, са унищожили са, са. И ние сме последния експеримент. Могилински, от село Могилино. ами да, ние сме точно могилинчета. Но на 21 декеври, на 12 декември 21 година на предупредиха, че училището затваря. След 30 години има такъв изпит, обща матура и е там вече, след горе-долу те минаха една час, от там вече кой остава тук, кой заминава на друга, ще има време разделно, ще наразделят на два потока. Хората, които не са с достатъчна вибрационна частота, с ниска вибрация, които са преобладаващи на земята, изключвайки децата, от тук заминават. Къде как заминават? Еми в някой му и някоя друга планета не е толкова Да си учат наново всички тези уроци, да могат да се променят. А тук ще останат, както е описано в Библията, както е казвала и Слава и она е архитектката, и много други предсказатели. Тук ще останат на земята да живеят само души, които са постигнали вибрационна чистота висока. Тъй като тук вече няма да има такива неща като войни, разрушения, болести и така нататък. Тоест налага се на ново божествената матрица. Тоест няма да има вече детска градина? Няма да има детска градина. Ще напусна директно в гимназиалния курс, но за целта, трябва да се наложи на ново тази божествена матрица. Между другото, от няколко дена така ми се върти, една мисъл много интересна, че при всички тежки заболявания, изключително тежки и социални заболявания, се открив, откривам, че божествената матрица е, наполовина я е няма. Или дори повече. повече. заменена е с тази изкуствената матрица. Как, как го откриват? Ами много лесно. С методите на редистезито. Това ви казвам, че затова ви казвам, че радиестезията е наука, която ви дава възможност да влизате в информационното поле и да черпите каквато си искате информация. И когато това... Това се е все едно, че да учите китайски язик. Трудно е. Почвате с един дироглиф, една къщичка, после къщичката слагате дим, кое значи тази къща е насилявана, после слагате и остане една чертичка, означава, че има човек, който е самичък, чертичка с такова мъж и жена, дете. И така, добавяйки такова, вие научавате китайски язик много трудно, кантонски или някой друг, но в един момент почвате да праскате по-добре от китайците така. И каквото ви трябва вече, може да го прочетете. Същото е с информационното поле. Започват с елементарни неща, които са свързани с вашето здраве, вашето благополучие, за да стигнете до неща, всяка една информация, дето, която може да се случи или се е случила, ви се дава. Но хората или не искат да го повярват, или ако допуснат за мъничко само като бе, да бе, то може и да е вярно, а па точно пък аз ли ще мога да го направя А точно всеки един човек го може да го прави това нещо. И тези от тези, които са повярвали. Сега ходят усмихнати, те са щастливи, материалното благополучие е край тях. Те не се интересуват от конкретните неща в живота, защото има начин за всичко това да се променя. И така. Интересно е, много интересно. И сега сме точно в този период на пробуждане, когато именно собствената воля ви дава възможност или да се събудите, да започнете да, да се творите материалната действителност вие, да носите отговорност за това, което се случва с вашия живот, или да оставите по инерция, да влачи водата и да се оглеждате наляво надясно за помощ. Няма помощ, никой няма да ви даде. Никога. Или, или. Да, да се върнем на здравето. Една интересна тема. Има сега две неща, които разработвам. Ще видим значи, с доказателство, естествено, с медицински изследвания и така нататък. Според мен, за да могат да се лекуват тези социално значимите тежки заболявания, пле напред трябва да се възстанови божествената матрица. Божествената матрица. И, и има един метод, който е, познат на човечеството. Той е много древен, но за, за нещастие изисква много енергия. Това е лечение чрез прихвърляне в паралелна реалност. Тъй като около нас съществуват стотици паралелни реалности. Вие съществувате в момента в няколко стотин паралелни реалности с различна съдба, с различен живот. Но това сте вие. Като в това, това трето измерение тази реалност, която сега сте вие тук. Но възможността, използвайки енергия, да се прихвърлят вашите фини тела, астрално, душевно, ментално, Кърмичното тяло най-вече. Прехвърлят се в някое друго паралелно ваше съществуване, където вие сте здрав, щастлив, по-богат, с така напръчен, много по-умен компютъра с 8 процесора. Държи се известно време, тая матрица, вашата матрица е съдържи Държи се, връща пак във вашето физическо тяло. И като се повтори, той е трансърфинг на реалността, описан не още преди 30 години от Вадим Зиланд един руски такъв квантов физик и психотерапевт. И вашето физическо тяло под въздействие на тази матрица се промене. И болестта изчезва. Изчезва и той изчезва не е бавно и мъчително, но изчезва от днеска за утре. Това са те наречените медицински чудеса. Всичките мои ученици, като започне курса, им прожектирам един много интересен и хубав клип, където един американски писател показва как в една болница в Китай ликуват онкологични заболявания, като за няколко минути стапят тумора. Да, гледайте го, лечение на рак за 3 минути. За голямо съжаление, знаете, че китайците са много затворени и са му разрешили да направи само един запис, но той го обяснява точно как става, как енергията идва отгоре, как минава през сърцето. Сърцето отделяте 800 000 фотона за секунда. Как от тази нашата сърдечна чакра тази енергия се насочва и трансформира енергията в плазма, в енергия, друга в информация и се връща обратно и променят са материята, като филипинските хирурги. Как? Да бърка срът. Да, само, че се иска много енергия. И тази енергия е произвежда на нашето сърце. То е свързано прека канал от тук през седма чакра с първоисточника с Бог. И затова тези хора, които са с по-висока вибрация и с по-отворени чакри, могат да поемат много повече енергия и че сърцето си, независимо каква ще бъде. Значи хората са много крайни. Един е учи рейки, другият е лечение с прана, трения, квантова синхронизация. Основата на всичко метода е един и същ. Същност това е онази божествена енергия, която вие излъчвате от сърцето си към пациента. Дали ще е рейки, с това няма никакво значение. Въпросът е доколко вие можете, какво количество може да излъчите към пациента. Ако е много голямо количество, тогава изцелението е веднага. Тоест, в рамките на секунда, две, три, докато работите, в бъдещи време, тоест след половин час, т.е. от нашето земно време, човека вече е изликуван. И то на физическо ниво. Ако е с много енергия, както Исус Христос е описан, стани и ходи, точно, става, и тръгваш да ходиш. Точно така. Значи, в Библията има един такъв пример. И ние трябва да разберем, че всички тези големи адепти и учители, които са идвали на земята, в човешки тела, те са били носители на тая божествена енергия, която ние наричаме душа, само че в стотици и хиляди пъти повече. До границите на колкото може да издържи едно човешко тяло. Биологично тяло. Тоест, идва той е първоначално, като се е родил, верно, че е имал някакъв план набелязан, но той се е бил, но най-обиктовено дете, което са го учили и така, така. И в една определена възраст от една определено време от определена възраст от неговия живот, в него се вкарва вместо тая малка частица душа, се вкарва, да речем, едно голямо количество енергия. И той вече сочайки с ръката, защото ние излъчваме от всякъде. Ние излъчваме тук с тези чакри, прилечението с прана, излъчваме от сърцето, излъчваме от турсионните полета на очите. За голямо съжаление е лоша и хубава енергия. Така. И всъщност наличието на това огромно количество енергия му е давало той е да прави чудеса и да трансформира виното, да превръща хляба. Разбирате ли му това, което в днешно време го правиха и хора, които са на много по-низко ниво. Не знам дали сте гледали, но имаше един индийски мадрец, Сай Баба, да. така, който... произвеждаше златни... Не, те му сипваха випхути. Това е, това е много ситен кварцов пясък, който идва от вселената. Това е, нека да го наречем. Знаете, че в материалната вселена е много астероиди, камъни, всякакви работи, но има много прах, който по някакъв начин той успява да го канализира и да го събере като, като епихути. като се продаваше в фини пакетища в Индия, различни типове епихути. Той вкарва информация за заболяването, поръсва болния с този прах и болния оздравява след няколко дена. Това е един от методите. Но този човек, например, учени, помощник му сипва през двете ръце от този пясък, как да го наричем, и той материализира на статуя от злато. Тая статуя се продава и той поддържаше там един много голям град с университети, болници, хиляди хора живееха, <съща> живееха от това нещо. Учи ги в тези, техните шрами и нали, на техните си там източни виждания. То, тази материализация и дематериализация в момента в който ви придобиете възможността да имате много енергия, останалото е много лесно. Останалото е въпрос на концентрация, съсредоточаване, насочване на тази енергия с помощта на кристал или нещо друго и извършване на дематериализация. Така, например, всеки един начинаеш мой ученик, може след едно известно време, като почне да работи, да дематериализира вирусите. Става за няколко секунди, без значение. Не, има една категория вируси, които са придобити, с които се раждаме, нашите, нашите си вируси. Папилома, Епштайн, Херпес. Там имунната система отказва да реагира, защото ние се раждаме с тях. И затова борбата е много трудна. Те спадат в литаргия, някакво дипо и потискаме го, но като цяло не може да ги махнем. Защото имунната система, която се създава и се натрупва информация през първите 7 години, тя вече, там е написано Херпес вирус или зостер е такъв, ражда се детето с него и това се е наш вирус. Или наша бактерия. Това много трудно е борбата. Може би след време, в близките една-две години, ще се намери начини за тези, а огромна част от хората имат такива наследствени и бактериални инфекции, вирусни. Ами, има ли човек без Бемка или без такава? Няма. няма, е, го ма вирус. Всички имаме? 100%. Да. Не, има. Има, много рядко, но има без херпес, така на кой е вългарец. Интересно, тук за Херписа, аз съм е го казвал. Много така, като се замислих, ми стана едно очудващо, че всъщност м думата стрес е бълг... стара българска дума. Стрес? Стрес, да. оттам идва една стресница. Още средовековето е описано, че ти излезе стресница. Херпес се са да, да кажа стресница. Да, да. От стрес. И постепенно е преминал в другите езици. Ама ние си мислим, че е някаква... Не, стрес българска. Той има е стресна. Що има стресна, ва? да. Та, <laughs> да. колко малко знаем всъщност. Да. Ами, тук е една друга тема, захапвам и пак. Но нашата история е абсолютно фалшифицирана. Както и съвременната ни история, тука е насилствено вече, тук е чрез разни идеологии и фалшификации, така и древната история па е абсолютно скрита. И, например, аз винаги съм се чудил как е изтрита от нашата историческа памет на Третата световна ядрена война, която е била 18 век, за която има хиляди материални доказателства, кратери с а, а, стопилки чак, от ядрения зрек. Чак, ядреният... век. Да, има от Третата световна война, ядрена. 1700 и някоя година. Да, да, да. Е, и те книги са от 1700 и някоя година. Няма значение. И памета и на човечето. Книгите са от тогава. Но а, закупаните истории и първи етажи в Италия, в Париж, в да, Петербург, да, да, те са от тогава. Всички пионери стотици в Аризона, или в Сибир, хиляди дубки с радиоактивни шлаки на дъното от атомния взрив, който е следван, че този плутония е от Африка, добит от Юар, е изстреляна от там ракета. Ние си мислим, че откриваме нещо. Не, напротив, у нея мъжете в черно деца с фотоапарат, само че по някакъв начин. Хората, хората до такава степен се объркват, че започват викат, айде, айде стига, тук вече отиваме в теорията на конспирациите. Да, именно теорията на конспирациите е истинската теория. Вижте колко е просто. Измислят едно от нещата, с което напотискат функцията на нашия мозък, да не може да мислим, да имаме логическо мислини, е те наречен шумонуски резонанс. Всички знаят устройството на Земята. Това е едно голямо течно ядро, което се състои от кислород, никел и желязо. Но вътре има твърдо ядро в него. В течното ядро има твърдо ядро. Като как при тези 6000 градуса, никой не знае. И това твърдо ядро извършва движение. В зависимост от това движение се отделят и шумоноски вълни, и четирикратни, които се отразяват в фоносферата, предизвикват електромагнитни бури, земетресения, наводнения. Това се използва е в системата Харп, всъщност. Принципа на Шумановски резонанс. И всички казват, това са хармонични частоти, в които нашия мозък работи най-добре. Не е верно. Това са хармонични частоти, които ни се налагат, за да може нашия компютър да не работи. Да работи съвсем малко, с половин процесор. И това е от хилядолетия. Правил съм експеримент, намерих другите правилните частоти и моментално мозъкът планва. И така, но ну, понеже това е в мащаб на цялата Земя, ви няма как да живеете в друго поле, освен това, в което е ежедневно. Отделно, че като ремонтираха сега ядрото, 3-4 дни няма шумановски за нас. Всички обсерватори по света, дето го засичат и излъчват на всеки 2 часа, спряха. Няма шумоноски. Отделно, сега па направи странни фигури с никой не може да ги обясни. Е, такива ни и такива необесни природни неща. А, Това е защото всичко това е ръкотворно, е изкуствено. Шумановски вибрации се командват от Луната. Много отдавна се знае, че Луната е отвътре куха. Това се изчислява дори от съвременните астрономи на базата на обема, гравитацията и теглото. Тя не може да бъде толкова лека, ако е плътна. Това е космически кораб, който е тук е спрял и тук се е развалил. Тук е настъпила аварията. От тук са е избягали от него и падналите ангели, дето първите, които са дошли. И после тая, всичката Всичките природни изкопаеми, които са изкопани от земята, всичките открити кратери, рудници, като Аралско море, каньона в Колорадо, където личат изкаватори и така нататък, а, една много малка част от хвоста, от хвоста след преработка, е оставен в Индонезия. Има нататък огромни хълмови такива от хвост, както нашите хвостохранилища, да. само че тук е в сухо състояние. А другата останала част по метода на гравитационното въздействие е покрит космическия кораб, наречен Луна, за да за, го за, защитава от метеоритите са слои от всички е земни природни изкопаеми. Те затова искат да вземат камъни, да видят какво е и че е приличал на земя Никак Как няма да прилича на земя, е като е от тук до там е сложно За защита на... да се направи щит. Обърках темата. Ами да, той, освен това, е, именно този шумановски резонанс се командва от Луната. На Луната има много живот, там гръмжива живот, има и, има и хора, по една стара програма от 60-те години. Има и земни бази, има и други бази на други, а на обратната страна, където се отидах в Китай, там пък какво има. Има и много артефакти, парчета от кораби, както и на Марс. И на Марс има живот. На всичките планети да от Слънчевата тема. Ще си довършим този разговор аз викане с още едно предаване да направим за Луната и за Марс. Това е доста интересно, което казвате. А... И объркващо. А, а, а чудили сте защо казват Сатурнова дупка? Защо една седмица преди да са родите и една седмица след са родите сте Сатурновата дупка? Най-големия е галтачна енергия идва от Сатурн. Сега, когато говорим за друг, друг живот и друга цивилизация, не бива, как да ви обясня, да си представяме, че те са с материални тела като нас. Не е необходимо. Спомняте ли си на последната серия на Матрицата робота, който са появи само от енергия, енергийно, който обслужваше? Да. Ето, това са роботите, които ще останат след 3600 и коя година там, и тая дата съм я е намирал, после се оказа, че удивително съвпада с предсказанията на Ванга и на други хора. Тогава вече температурата най-низката ще бъде 80 градуса на земята. Ние сме се разселили. Най-низката? най ниската, най -ниската. Мисля, как достига? Знаете ли сега в момента имаше он В един... 56 градуса ли беше колко в Кария Фиордан или в, в Потва? Колко му е до 70-то? И тогава, естествено, дървета, растителност, всичко ще изчезне и ние ще бъдем разселени. Тук ще останат някакви биороботи, които какво ще правят, не знам. Може би да под земята да има нещо. Не, те си знаят. Но живота има абсолютно насякъде. Само, че не е в тая вклонова, която се го представяме. И затова трябва да се готвим за този преход, който идва. Тъй като ние ни нашето поколение дори по-възрастните, да не говоря за младите и за нашите внуци, сме свидетели на много интересни събития, които предстоят още от до година да започнат да се случват тук на Планетата Земя. И за голямо съждение, не всички от тях ще бъдат съвсем положителни. Така че е хубаво да се замислим над това, защото хората си поставят някакви дребни материални цели които постигат после някаква друга цел, постигат и се радват колко са успели в живота. Всъщност 99% ако ги попитате за какво са родили, за какво правят тук знаят. на планета, не знаят. Еми защото сме в детската градина. Да, точно така, защото сме в детската градина. <laughs> Господин Болко Чубала, благодаря ви за това участие. И аз ви благодаря. Беше чест.